Каузата да популяризират дарителството. Обедини ученици, граждански организации и бизнес. Проектът Добротворчески акции за развитие стартира от символно за шуменци място. Решихме днес да направим една дар зона, да обявим дар зона, в която да се говори за дарителство, за добротворчество, за доброволци. И я обособихме между паметника на Нанчо Попович, който е един от първите дарители на Шумен. Между църквата Свето Възнесение Господне, където са неговите тленни останки, и къща музей Панчо Владигеров, където пък се съхраняват много дарения от по-съвремени дарения от 20 век и от началото на 21 век. Вдъхновители на инициативата и първи доброволци са учениците от Природоматематическата гимназия, чийто патрон е щедрият благодетел и дарител Нанчо Попович. Първата ни стъпка в създаването на проекта е правенето на сайт, който може да намерите като darzon.net. В него сме представили някои от каузите ни, като предлагаме доброволчески часове труд, с чието средства спечелени, подкрепяме някоя кауза или институция, избрана от нас. Примерът на Нанчо Попович превръща 6 декември в Ден на дарителя, припомниха младите следовници на неговото дело. Той завещава на нашия град 20 000 наполеона, които иска да бъдат използвани за направата и построяването на сграда за едно от първите девически училища в Шумен. Украсено от доброволците, ЛХ ще бъде специален коледен подарък за децата от Дом Детелина, а участниците в проекта приканват шуменци да подкрепят инициативите.